Опа, ето тук е имало улей. Цивилизация! Идвам! Къде видяхте цивилизация? Не знам, ама пътя трябва да е близо. Айде, че снимателен екип тук. Survivor! О, не, ти ли снимаш? Не. Здрасти, Хари! О, време ми пред мене, вижте. Много ще е яко. Не ще те снимам. Сигурно сега ти си центъра на обектива. Не, бе, шегувам. Няма път тук, ви усещате ли? Сега път е в време. Знаете ли какво? Тече ли си пола? Ще снимам докато се качи нагоре. Мисля. Тече ли си пола? Аре, моля ви някой да мине от мене без камера. Трябва да се мине. Аре, бе, живо. Ако си изпуснем и телефоните, тук ще стане интересно. Обаче като първи път опашка. Бях нищо. Тичай! Селфите ли си правиш ти? Къде видяхте пътя? Никъде. Добре, на бас се фащаме, като сте станали сутринта, не сте си мислили, че ще минавате през това. 100%. Дамата! О, си скъпа! Ако стигнем. Първите виждате ли път, защото последните са с закрита гледка. Прибираме с път, направо на къде. Трябва е по-високо от мене. Какво отговаря? Е, там е пътя, бе, вие тъпили сте. Печеме слънце. Добре ми видео. Аре, трябва. Аз снимам, че хубаво. Къде си хубаво? Приятели. Върти плисте, там е пътя, за какво време насам? Или той минава отгоре? Абе, тук сме. Някъде пустоща на България. Софийското поле. Ей, ние с GoPro-тата. Be a hero. GoPro, be a hero. Ей, сега ако завали дъжд е много яко. Динки, моля те, разкарай на този ход. Така е. Е, това е. Това да ти изгаси, прави.
вчера да. Някой си изцапал. Някой си изцапал. Да. Изцапало ли се на другия? Това е трева. Трева е. Ами... Оттам спускаме. Там има един стол. Ей, че тук има камън. Не хочеш всяка ръка? Мали. Това е от копривата. Не, той просто си здрав. Я? Аз искам да почнем да си правим бункер. Да си правиш. Но той дървета няма. Няколко дървета няма да капа. Ето колко камъняци точно има змии. Кам, брато, моля се да... Представете ли, че трябва да се го връщаме? Не бе, тук има такова за такова има път. Това е още алтернативен вариант да се върнем. Ама тук ли трябва да се... Като Беар Грилс ще дойде някой хеликоптер. Ами по това ще ходиме. Ето също. Ала, имам се да се чече. Така, който е на всички сестринки, да? Ала колко там се върти. Фак. GoPro, be a hero. Ето ме, виж ме. Ето си го да качиш. Каската във вас ли? А ти видей, че новото GoPro снима. Гледай, бат. Змия. Не? Спокойно, никой ти поне нямаш кръв. Не трябва да качим там по него. Ма по път. Айде да е по път. Еми, пътя... Значи това. Не, там още е гора. Айде пак си издрах. Един ще се бази.
GoPro. Ovako sam te vrti najbolje puno Дали? Да, тук. Не, горе с това, ето, че само на надолнище няма. Чухте ли? Изкачваме това и после надолу. Ето е това. Добре, ай.